Така, здравейте, приятели, днес е Клан ТВ, аз съм Мил и продължаваме с нашия Scarface, Тони Монтана. И в този епизод не мисля да правя много мисии или изобщо мисия да правя, а по-скоро ще се съсредоточа да взимам територии, ще се пробвам да взимам този епизод. Да не като минали да ме арестуват. Там, дето филмах. Оф, започнахме с куките. А, успях, то път успях. Сега да научим гетта ги няма за малко. Докато взема тук тази територия. Тони Монтана си иска своето. О, аз прави да псувам. Охо, малко кока виждам. Един грам. Това много бе. Мале, тук на малко ще му се лима. Още има ли бе? А, DS Gang Executed. 7000, бе пак е нещо. 9 ганг са елиминейтед, 12 остават. Ох, искам да ги намеря да ги избият, чуй, просто. Копилинци. Те си мусни копилите. Така. Лошото е, че май става сутрин. Тук бяхме, се спомням. Аре бе, къде има банди? Мисля, че и тука бях. Я влезе тук. Няма някой тука секретна банда. А, тука има мат. Явно не работи тук. Неактивно тога. Май неща приключи, за съжаление. Ей, тук имам, ама то това се през нещо трябва да взимам. Баси малко въобще. Име Fatally wants to talk to you. Добре. Неква Наталия. Тя всъщност отидем да видим какво е тя. Тази. Малко не я познава. Но за това сега ще дойдеш и да препрява. Право ще рапирам. Даже няма да фалирам. Ого, тук малко може да се има за боя. Но пак скоро май ще влезем в боя. Опа, изнявай. О, look! Look at his fucking shoes! О, his fucking shoes, come on! Това спаса кефи? Ох, Тони, Тони. Другото се левел апнах, имах телефонен разговор с Лоса. Казва, че пак ще ни накара да бягаме от Майами. Айде да ви дава едно в едно. Да те убия с кирката си в къщата, бе. Ей. Това
Така. Да видим какво ще каже Тас. За кого ме довлече от Little Havana към Downtown? You like kids? Sure, I guess. I mean, as long as they can entertain themselves. What do you like to do for fun, baby? Well, actually, I like to clean algae off my boat. I got a really nice pool at home. Maybe you like to clean that. I'm sure your pool is very nice, but I'm sure you could hire a chimp to do that for you. Oh, come on, baby. Be my pool girl. Well, okay. Why the hell not? You seem like a sweet little man with a lot of money. Oh. Тас ма хареса и сега отива в къщата ми. Найс, найс. Я чак сам да отида да я кажа. Hey, baby. Do you wanna get some ice cream? Frank, if you can hear me, man, I'm sorry, okay? But you are fucking wrong. You know what you need? A real fucking man like me. Добре, сега какво? А, неква Джесика. Тук са мацките ни сваляват. Но скоро те подметките ще подпалят. О, майко. Ето чакай да си продам 5 грама кока. За 50 долара. I got the yayo. А, 500 долара. Good man. Very good. You walk away like you did me some favor. Nice little money. I hope you got insurance, man. Life I hope you got insurance. Life insurance. Oh. Забелязвам, че по някой път има прекалено много трафик и на някой път изобщо нямаше трафик. В смисъл, като спрях епизода, нямаше никакъв трафик, не знам защо. Я чакай всъщност да видим сега с парите си дали може да си купим нещо. Така, екзотикс. Е, ще събирам за тази лимузина. Мисля, купа това не. Look at this, man. I love this shit, you know? И това. Castro could see me now, man. You know, I never get tired of spending money. Да. It's like my birthday every day, you know? I still can't believe I can own stuff like this. Я да видя репутацията. Виждам някакви банди. О, дай, тия солджерс. Така. На вид съм да се бия. Защото трябва хода да бия. Къде сте, момчета? Fuck you, you fucking American! You fuck with me! You fucking with the best! You fucking motherfucking what's your thing? I'm a fucking worm like you! Охо! Айде ма тук е моето момченце! Сега ми се столечета на всичко му. Опа! Дуй, пака! Ела тук! Ако успея да изкарам пари, още неща ще купувам. Kill the leader. All
you what help I need. You, please! Are you trying to kill me? I'm not afraid of who is Mr. Honey for first? Why am I? Why am I stupid on me? In my firm. Okay, don't fucking push me! Около 90,000, трябва да се махам от тука. Че направо всичко може да се спука. Бягай, бейби, бягай, Тони. Така... Cops gone. I don't think you're speaking with love. What's with the... What you think you're fucking with? You fucking like gone? Come on! Няма да умираме, а сега парите ще прибираме. Мисля, ги чакам тука. Как ги е сега, как се кидат? А, той не беше кой знае какво, ама... Колкото толкова. I'm crazy, man. Woman. О, майко, имам да оставам с левел. Сега ще го изчиста, аз не знам. Чакайте, тук ще се скрия. Това ще изчакам само да мине тази патрулка. Искам тя да се маха от тулка. Добре, защо си всеки ме... Мечета. Айде, нека с оръжие да е по-интересно. Мисля, че видях повече от един дом. Ооо, че ми... Как ще стъмпа ли, бе? Опа, FPS дропал, прави. Айде бе, лапаме всичките бе. I'm Tony Montana! I'm Tony Montana! Още един. Go to fucking hell! Stop shooting. Мара, бе, къде са? What the fuck, къде изчезнаха всичките, бе? Не, бати по взривците. А, what the fuck? Мале, имам 130 бона, по-добре ги вкарам банката. За да не викне някой банката. Така... Доста пари направихме за много малко време. Ай сега при тази банкерката. Okay, man, what can you do for me? Дали... А, още на 1%. Have you been to the Babylon Club lately? Ох, плаших се да не е повече от 1%, да не взимат парите.
Opa, mas disse que não tinha Renault. Mas só para aí. Tem. Sabe, tinha uma quentinha. Само че трябва да си напълна амунициите, че микро SMG-то вече няма ни абсолютно никакви. Между другото, текстурите на дървета са много хубави, искам това да забележа. И изобщо текстурите като цяло. Само единственото в играта, което ви давам 9 от 10 е, че трябва да играете на едно ядро. Ако сте на по-нова система от Windows XP. Сега малко ми е трудно да записвам на 60 FPS само с едно ядро и заради това се налага на 30. Но все пак ще има enjoyment, така да се надявам. That's what I hope for. Де сега видим каквата Джесика. Те нещо много масло ми заговарят тук в Майами. Стига да не са по пижами. So you ever had any of that family hospitality, honey? What do you mean by that, sugar? I just heard that you rednecks like to fuck the family, you know? And I hear you Cuban types like Stick girls with a around giant back we'll string up your skanky ass. Oh, come on, sweetheart. Why don't you swing by the mansion and make my iced tea, sweetheart? But you still like that fat kind of ass, though, I'll bet, don't ya? You're I got a tiger you can pet all day, baby. Well, all right then. I don't normally like strange small men, but you're kind of cute. Just, yeah. Intimidate gang. You fucking want something, man? Kiss me. Why don't you? Е, бачи педалата осо. Сега те с няма ми досаждат. New reputation level. Level up. Ай, сега отиваме пак в къщата на имението на Тони и се level up-нем. Нямам търпение. Се левел апна. Да видим какви работи ще отключим. Най-друго нещо, което повечето игри правят много големи градове, но много по-малко сгради са може да влизате. Тук освен магазини, къщи и така нататък, друго нищо не може да влизате, само като текстура се е направено, което според мен малко няма много смисъл. Да направиш 100% красиви текстури, а пак само 30% от тях могат да бъдат използвани за нещо и така нататък. А, там има ганг. Аз мисля да го взема преди да отидем където ги взема. Опс. No pain, no gain, bitches. Like if you cry every time for this guy. Saluda a Santanas! Get tracked, bitch. Come on, bring it to me! Oh my God!
are you? You ain't nothing but a cop. I need to find a You're way. Nothing but a cop. Брат, ти дори не можеш да се разбереш у меня. Всичко има момче. Това защо бяга, бе? Ела тук, бе, пич. Не си много отворен. Ела тук. Маля се заобщо много го оцеля. Оцели го. 20 вона, найс, найс. Осем ганга остават в Little Havana. Едно да бъдете на мера другите, че се взема Little Havana по-бързо. И сега да видя колко притежаваме ние. А, ние притежаваме 50% в Little Havana. Я искам само да видя дали ония ван с ония кухите там, дали ме наблюдават. Дете искам да изплащам пари за полицията да изчезе. А, няма да. Не ми трябва да е в пути. Все едно са ми допитрявали вашите фастъци. Някой няма ли ми охранява имението? Еш. Маймунчо. Така, now that you have. Ехе, Коста, Уди, има ли емоция? Репутация 2. 16 нови екзотика, 10 000 surprise. Шотгън и резачката отключена. Don't try to sell me anything, okay? It's Sosa, Tony. My sources tell me you're back, working the streets. Don't think you're going to get very far. I ran you out before. I will do it again. Get out of my face, man! Talk to the manager of Cabana Cigar. Чакайте да се обадя на плаца. What the fuck are you guys doing? Oh, coño. I trust nobody anymore. Look, I need my car, okay? Bring it to me now. Постава, лут. Okay, Tony. Here you go. Ай, качвай се с мен, момче. Шефата вози, въпреки че не съм дължен, ако трябва да возиш. Holy fucking shit! Не псувай в колата, момче. Не знам кой ме гледа в Ютуб, каква е втората възраст, тъй че не псува едно. Охо, малето това нещо бързо, бе. Аз всъщност мога да говоря с още един менеджер. Да, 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 мотни, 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 дратиш ме, никой няма да дойде подкрепление, какво, защото аз имам най-бърза квест, която мога да избягам сега. Айде да видим какво иска притежателя на Cabana Cigar. Cabana Cigar. Кой искаш, момче? Искам ти купа... Така, you know what capitalism is? Getting fucked. Така е ясно. То всъщност е така. Hey, ¿qué pasa, man? I got an offer for you. I buy your store, I make you a socio de negocio, okay?
Together, we bring in only the best. Muy bien, but I can't sell you this store unless I get my papers back. My accountant ran off with a local thug, and together they're trying to take over the cigar market. If you find her, you can get what we need. Така. The account is heading for the new bar. Да, ясно. Определено време трябва да фанем и да я убием. За да не избяга с пачките. Но... Ай, извиняема, ще открадна пас. You just jump in here because I'm an African American? Go ahead, call the cops. You're on my payroll anyway. Некво бял вика, че е African American. Той за African American мен това кума интересува. Keep up with her. Окей. А, сега да не разрушавам мостите, само трябва да взимам някакви неща. Да не удрям такива варели, защото ще старим като пиратка. Морето. По-скоро да не видя бомбето. Вейпер Менчерни. Трябва да точно да се скива. Документи Вейпер Сан. Не мога да разбера тя за какво ги хвърля. Това е верно, че трябва да скираме на мото. Звикал се тръгвам. Ще гледам колко е крипмерника на правото на следващия. Айде, хвърляй бе, дете. Нямам цял ден, че нямам се, бе. Виж. О, май че ще се дърни. Чур, ще ме удариш така. Оп, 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 не, дай губам. Ама ще е лук. Ама ще удачи не се дърни. Това ще е убил там. Много ме дразни. Айде последното. Така. She's getting away. Не, не, не. Няма фейлвам. Още е рано да фейлвам. Къде сме? Ехе, ние сме много далече, бе. Важно, че убихме, че си имаме документите отново. Сега видим той си да решим отделно да ходим на фитнеса. За да мога да ходя на фитнеса. Оле, оле,
хендлинга на тази лодка с 30 кадра в секунда е невероятно. Тя къде мога да се тръпва? А, виждам къде. Там къде започва. My bad, boss. What was I thinking? Goddamn pussies. Sorry, homie. I piss in your face. How'd you like that? I piss in your face. How'd you like that? Тото с Тони Монтана некъв луд, бе. Аре, то зад мен е охраната ми. Ако те ми се влачи някой в истинския живот, той мен ще ме убие, бе. То влизам, слушай, аз не знам. Коста, от. Your accountant wasn't very good with numbers, man. Gracias, Tony. It is with great pleasure that I sell you my store and be part of your empire. А, така, значи ще си продаде магазина. Мисля да си направя една мина. А, спечелих 10 000 долара. Така, сейф. Колко струва това? 75 бона. Купувам го. Тъй. Айде от тази мисия. Приключих, но не знам дали сполучих. Get this out of here. Get the supply line going, you know? We're sending this to our contact in Houston. Ако става от... Fucking Yankee Hassa! То става пак. Мисля да отида да взема тоя ганг. Пак. Дино! Дино! Диделви кол. Шикол ми, но. Шикол ми? Но? Всъщност това беше филма и в Шикола ви ютела Райлова. Шикол, ютела да Райлова, окей? На сами май фукин кар. What the fuck? It's Tony! Bring my car! I'll make it quick, man. А, ето е клад. Не знам при малко точно. Here you go, boss. Остава от ти 20 мене. Следващия менеджер, който трябва да говорим е в Oakley Driving. Така. Опа. Now that's my wrong way, motherfucker. We need to talk. Tell me you ain't serious, dog. Добре, къде е тази банда? Моля, вие сериозно. Ем, добре, явно това ще е този епизод. Няма само да видя колко. Я да видя дали. Само какво съм отключил. Лимузината, тук е някакви яки коли. Някой се ефти, е тая яка. Бодхаус, трябва да си купа също и лодки. Флоутплейн. Това ще е яко. Джина ремейнс, аз купих мани ремейнс. Така да купим и на Джина. This is the life, man. Like if you cry every time. Lick your display. Okay, bulletproof it. I love this country, man. Look at this, man. I love this shit, you know? Montana Records, това ще е яко да си имам. Я да купим някоя кола. Е, тая готина. Cash or check? Just kidding, man. Cash is all I got. Cash is all I got. Добре, явно това ще купим. Останахме с 22 бона. Хващо този епизод. До следващия път. Чао. Get out of our turf.
This city is my playground. No obstacle in my way can stop me.